Сега сме в една цветна градина в Маракеш. Много цветя, кактуси. Ето горе виждаме колата. Това е част от една джамия, която е правена 1400 и някоя година. Ето сега се придвижваме още малко из градината. Има цъфнали кактуси, други цветенца. Така, и ето главното действащо лице. Кактусите имат много странни цветове. Ето да видим. Приближи се по-наблизо. Много са интересни. Така. Ето този също много така впечатлява. Много интересни. Жълто. Така, и последен кадър.